Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да ви кажа, че правим карфьор на фурна и ще го сервираме с финозмяна лутеница, без захар, съвсем малко сол и подходящо са диабетици. Освен от това имаме и едросмяна лутеница, без никаква добавка захар. Тази лутеница е подходящо, освен са диабетици, за хора, кой харесва по здравословен начин на живот. Айде започва моите рецепта. Горе-долу го режем колко един пръст на дебелината. Се приготвя една тава за фурна, да наредиме. Добавяме една хубава капка зехтин Салазар. Пускам го в фурна на 180 градуса около 20 минути. Карфьор е готов, миризмата е страхотна. Точно на 20 минути, перфектно изпичане. И сега ще добавяме лутеница без захар, малко копер, ще използвам малко микро растения, малко босилик. Както виждате, много симпъл, много свежо, с уникална финозмяна лутеница без захар. Много подходящо за този ясе карфьор на фурна. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетит!